Twitter Джак Дорси вече купае и биткоин. Ето как. Значи, докато е технически погледнато възможно да купаеш биткоин на един средностатически компютър, много малко вероятно е да успееш да изкараш пари от това. Всъщност, даже е силно вероятно да не можеш да изкараш достатъчно пари, че да си платиш тока. Compass Mining предлага начин да започнеш да купаеш с последен модел ASIC купачка, без да минаваш през всичките проблеми, които са нужни, през всичките ноу-хау, ресърч, търсения и така нататък, за да успееш да си купиш една от тия купачки, които в момента доста хора искат да притежават. Както и да намериш идеалната локация, където да я хостнеш, то ти хубаво, че я купиш тази купачка, ма като я пуснеш на ток, дете скъп, кел файда. Ясна печалба. Иска се ефтин ток. Малко по-късно ще бъдем представител. Ето как работят нещата. Избирате си ASIC купачка, която искате да купите през Compass. Тя тогава ще ви я намери и ще ви я инсталира в една от нейните глобални майнинг фасилитис, закупаяние такива съоръжения. Компанията ви я инсталира, връзва в контакта, вкара щепсела и я пуска към който кажете майнинг пул да купае. Вие плащате за електричество, който хаби тази машина, и вие получавате директно във вашия портфел наградите от изкопаното. Минималното количество, което трябва да купите, е една купачка. Не е нужда да купувате 20 купачки. Защото по принцип никой няма да занимава с купаване на биткоин, ако ще купи една купачка. В смисъл, то не е cost effective, нали знаете? Economy of scale. В смисъл, правиш, ако ще отделиш толкова много време да ресърчваш, да търсиш, да гледаш, да четеш, да нагласяш, да не знам си какво, ми да прави го 20 купачки, ни го прави една купачка. Нали? Реално, разхода, който си направил във вид на време и на пари, за да направиш всичките тия неща, разби го измежду 20 купачки, а не само за една купачка да отиде всичката тая работа. Така че, по този начин, но въпреки това, дори една купачка, за да инвестирате дори само в една купачка, инвестицията си не е малка. Към момента Compass предлага базирани в щатите, с други там ще купават, в Съединените американски щати, Antminer майнове, купачки, които имат стартова цена от $8200. А чакането, за да ви я продадат, може да се наложи да чакате до май 2022 година. Зависимо от това, коя купачка си изберете. Compass естимира, че в момента се печели около $33 на ден. Зависимо от цената на електричество, което малко валира и така нататък, но общо взето е толкова. Зависимо естествено и от хашпауера и така нататък, нали, много неща излизат в това. Но $33 на ден, дайте да го видим, ако умножим 33 по 30 дена, това са 900 дена на такова. Умножим по 12 месеца, 12к. А инвестицията ви е 8000. И сега вече виждам как хората почват да гуват Compass. Нека да напомня. Минимум 8 бона трябва да инвестирате. Ще чакате, може би, чак до май 2022. Просто той не е голяма далавера.